И тази година FMC Agro България стартира своя проект ARFARM Intelligence, който е свързан с мониторинг на основните неприятели при царевица, царевичен стъблен пробивач и нощенки. Благодарение на изградена мрежа от уловки на територията на цялата страна, които са поставени в ключови царевичарски региони на Северна и Южна България, ние имаме възможност да предоставяме информация за нападението на тези неприятели и за достигането на икономическия праг на вредност. Благодарение на информацията, която получаваме от тях ежедневно, земеделските производители са уведомени за степента на нападение на посочените неприятели. Всеки земеделски производител, който има интерес, може да се регистрира в апликацията ARFARM Intelligence, която е абсолютно безплатна, и всеки ден да получава информация за нападението както на регионално, така и на национално ниво. Основна цел на ARFARM Intelligence е да може да определи пика на летежа и когато това се случи, ние изпращаме уведомление до земеделците, препоръчваме обследване на полето, за да са сигурни, че икономическия праг на вредност на неприятелите е достигнат, и подкрепяме продажбите на основния инсектицид на FMC – Кораген, за който правилният момент на приложение е определящ за постигане на една висока ефикасност и предпазване на културата през целия сезон.